Центърът за информационно обслужване, който ще приема изборните книжа след приключването на изборния ден тази неделя, ще се помещава в сградата на Драматично-кукления театър във Враца. Районната избирателна комисия вече е изготвила оперативен план по организацията на работа и приемането на изборните книжа и материали. Сформирани са работни групи с различни функции. Определени са и строги правила за достъп, като организацията на посрещането на СИК-овете от общините и допускането им за предаване на изборните книжа и материали на РИК и на информационно обслужване се координира изцяло от областна администрация. Общо 22 ще бъдат мобилните секции за областта. Всяка една от тях ще бъде с състав от 6 души. Общия брой на избирателите за област Враца по последни данни е 156 819. Същите тези избиратели ще могат да подадат своя вот в разпределени по общините в област Враца 322 секции, като 232 секции от тях ще се гласува машинно. 90 секции остават с гласуване с хартиени бюлетини. Сформирани са и допълнителните секционни комисии за 5 общини от областта – Враца, Бяла Слатина, Мизия, Роман и Хайредин. Те ще обслужват домовете за стари хора, специализираните лечебни заведения и врачанския затвор. Утре на 10 юли всички членове на РИК Враца тръгват по лъчове по общини, където ще бъдем посрещнати определените членове от общинските администрации, за да бъдат раздадени изборните книжа и материали на секциите. Утре се очаква да пристигнат и устройствата за машинно гласуване, като организацията по посрещането им е изцяло под опеката на органите на реда.